Днеска ще говоря за вината. Колко често се чувствате виновни за нещата, за които не сте виновни? Като, например, изиграл си цялата заплата, изтеглил си 5 кредита и какво ли още не. Да, в смисъл, виновен си, защото си го направил от една страна, но от друга страна, когато човек е в активна зависимост, било то хазартна, алкохолна или наркозависимост, човек е като обладан, в смисъл той не мисли, не може да разсъждава, не може да вземе трезво решение, не може да предвиди последствията от действията си или дори да го направи в някакъв бегал момент, то болестта е по-силна. И точно затова, когато се говори за воля, обикновено хората около нас, които не са зависими, те говорят за волята. Нямаш воля за това, нямаш воля за това, но всъщност изобщо не става за воля. Въпрос, може да имаме много силна воля, и най-вероятно имаме за всичко друго, но не когато се отнася за нашата зависимост. В случая говоря за хазартната зависимост. Най-вероятно за 16-те години, в които съм играла плътно, аз може би почти всяка вечер съм си казвала повече никога няма да играя, повече никога няма да отида, повече никога няма да изтегля, повече никога няма да взема пари, които не мога да върна. Преспивам, ако изобщо това може да се нарече сън, и на другия ден при вечер, защото аз ходех към 7, на другия ден при вечер летях към казината, сякаш нищо не се е случило, всичко е перфектно и всичко е под контрол. С такова щастие, усмивка, радост и зареждане вървях натам. Летях буквално. Нямам думи просто. И така.